ти не мога ходи. Не. Пуца. Снимаш ли? Снимам. Ма по-надалеч от мене, ако обичаш. Тук. Вижда ли се нещо? Малко. Ма по-надалече ходи. Къде да хода? Там отиди. Тъй, къде да хода? Там отиди по-надалече от мене, де. Той направи 2 крачки, аз нищо не мога да фина. Давай. Вижда ли се? Малко. Малко. Да? До мен.